Владимир Путин, класически либерал по душа и убеждения, превърнал се в консерватор, който спаси нацията си и вдигна отново държавата на крака. Днес руският президент навършва 73 години. Може би той лично на себе си ще си направи равносметката за живота, политиката, бъдещето, неговото, на Руската федерация. Но моето лично мнение за президента Путин е малко по-различно от комерциалното, от това, което чуваме по медиите. И както знаем, ние живеем в информационна война, пропагандата е страшна и от едната страна, и от другата. На Запад Путин е наричан дявол, демон, убиец, а пък в Русия опозицията го нарича мек, нерешителен. Но личното мое мнение за Владимир Путин е, че поради годината, в която е роден, поради месеца, поради обстоятелствата, които е преминал през живота си, той до голяма степен се изгради като един център в Руската федерация и балансьор. Не толкова балансьор между различните кремълски кули, а той стана балансьор между руския олигархат, който в началото го издигна, за да продължи политиката на Елцин. Но с постепенни стъпки, упоритост и много други качества лични, които Владимир Путин притежава, той успя да пречупи този руски олигархат, да намери своето място и да си вземе държавата обратно. Това да направи Путин. Във времето той намери подхода на балансьор между руския олигархат и нормалния руски граждани. Той ги научи да живеят заедно. Той разбра, че без руския олигархат Русия ще се разпадне, ще има размирици. Така че той умело балансираше между обикновения руски граждани и олигархията. И до ден днешен виждаме това. Като той този подход на баланса го пресъздаде в външната политика. Вие виждате как Путин действа. Това според мен е именно много хора го критикуват, но аз съм много привърженик на именно тази политика на Путин. Русия да намери своето място в световния ред, да намери същността си отново като мост между изтока и запада, като балансьор. И това само единствено Владимир Путин го постигна. Да, разбира се, особено в Русия, опозицията смята, че голяма част от нея, че той трябва да се обвърже още повече с Китай. Но аз дълбоко знам и вярвам, че Путин е на обратното мнение. Той иска да остане в центъра. Той иска политика и с изтока, и с запада. Путин много добре знае природата на Руснак. Знае, че Москва не е Пекин. Той знае, че руският гражданин и руската култура е дълбоко свързана с европейската. Като ценности, да каже. Така че Путин много добре напипва обществения пулс. И много добре знае какви препятствия и какви проблеми може да има Руската федерация при едно трайно, много близко взаимоотношение с Китай. Тук говорим за икономически, културни последици за Руската федерация. От другата страна, Путин много добре разбира, че политиката на Горбачов и на Елцин като позападняване на Русия би разпръчатосал Руската федерация. Така че Путин разбира всички тези процеси и умело успява да балансира както във вътрешната политика, така и във външната. Това е моето лично мнение. И аз смятам, че руските граждани всеки ден, когато Путин е на власт, те трябва да палят по една свеж за неговото дълголетие. Защото поради личните качества, които притежава той, успя да възроди тази нация и да стабилизира Русия. И в момента в Русия наблюдаваме една борба и вече и компромати излизат за стола на Путин. И моето лично мнение и прогноза е, че бъдещето на Русия не е сигурно след Владимир Путин. И историята на Русия го е доказала, че много често именно държавника доста често излиза неподходящ точно в това време, в което трябва истински държавник да става човек, който не успява. Поради исторически ред причини, аз смятам, че наследството и наследника на Путин
ще предопредели бъдещето на Русия. И тепърва пред Руската федерация ще има много препятствия.